Една продукция на Music Fan Production. Поздрав за Бала Баир, за Илия Илиев и братя Илиеви! Хей, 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 тегила бабана, но ай! Игилия кале, чавенге рувенге за шампионите от Бала Баир. А като отясно си Илия Илиев, а като отляво си Левски права. О, братя Илиеви! Братята Илиеви, шампиони в Бала Баир! Ей бе, Studio Music Fan Production, тегила бе акале праленге. Силата братската любов е непоклатима душмани, колкото и да се опитвате да ги плашите. Братя Илиеви, толкова ви се смеят. Абе мишки, къде сте тръгнали срещу братя Илиеви? Мирно, мирно, пепено права, ма бутеджане чека мачки на стумен. А шундели кучета, миризливи лав, лав, лав. Шът, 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 затваряйте си устите, да не ви ги затварят братята Илиеви. Пускай! Studio Music Fan Production! Ей, ей, тегила баба, хайде! Илия Илиев, силата за шампиона. Илия Илиев и братя Илиеви, хора на народа. Бога мана на Илия Илиев се нарича, силата му викат. Шампиона на Бала Баир, виж брата Илиеви казват: не се даваме, ние сме сила непобедима. И който тръгне срещу нас ще яве Лиме. Братя Илиеви, душманите ни завиждат, защото ние сме сила в Бала Баир. Илия Илиев е много млад, ама е силен. Не му завиждайте, защото той парите ги изкарва, а всички балъци са балъци. Много, много е мощен! Много! Илиеви! Шампиони гела Бала Баир, за доказаните момчета, за непоплатимата братска сила. Братя Илиеви, силата на Бала Баир. Хайде, братя, сила! Бала Баир, си Studio Music Fan Production. Живи и здрави, момчета. Хайде, Бала Баир.